Добро утро от мен, Стоил Рошкев. В следващите минути в Денят започва. Ще продължим с една интригуваща тема за поредния внесен закон за българския език. Той е внесен от депутата от Коалиция за България Любен Корнезов. В момента е под формата на проект. Предстои му първо четене и евентуално приемане от Народното събрание от депутатите. В студиото сме заедно с директора на Института за български език към БАН професор Васил Райнов и с госпожа Валя Николова, която е сценарист на сериала Под прикритие. Здравейте, добре дошли. Добро утро. Първо да установим позициите. Необходимо ли е закон за български език да бъде приет? Институтът за български език по различни поводи, предизвикани от поредица от предложения за закони за езика, направени от различни институции, народни представители, е изразил своето становище. Боледуват носителите, не боледува езика. Ако трябва да бъде направен закон за български език или за употребата на езика, или за това как да говорим, как да пишем, за това трябва да поемат първи инициативата специалистите. Езиковедите, хората на словото. Госпожо Николова, само след малко продължаваме по темата. Само да ви питам, вие все пак като сценарист, който се налага да вкарва живия език от андерграунда, ако наистина имаше закон, сигурно щях да бъда санкциониран от подземния свят, така да се каже, тази динамика. Мислите ли, че това може да се вкара в рамките на един закон, да се кодифицира? Аз мисля, че езикът е много жив и че е много сложно да бъде ограничаван с закон. Освен това, специално за това, което ние правиме, нали, в този жанр, в който ние работиме, е абсолютно задължително вкарването на жаргон, който освежава езика, диалога и така нататък. И в този смисъл, ако се вкарва закон, то трябва да има някой, който да го следи, трябва да има някакви наказания. И мен ми е много интересно какво ще се случва от тук нататък, при положение, че какво ще има СЕМ по езика ли? В смисъл, какво се случва ето това е закона. Аз си го отпечатах тази сутрин. То няма 7-8 страници. Да. Ще има СЕМ по езика, предвижда се комисия за български език. Вие, господин Райнов. Да се върне към това, за което говори на събеседничката ни. Практиката за вкарване на живия език е известна отдавна. Вижте какво представлява боготворение от нас, обожествяване от нас роман Подигото. Той е изпълнен с жива българска реч, с чуждите турцизми, които нашите деца отдавна вече не разбират. Какво сега да преведем, да транслитерираме, да наместим класическите български текстове по нов начин ли? Или сега предлага се закон, който задължително използване на български език. Това са положителни неща. Това са неща, които в редица закони са намерили своето отражение. В мотивите за представянето на този закон, на този проектозакон, вносителят казва, че Конституцията задължава Народното събрание да приеме специален закон за български език. Няма такова нещо. Конституцията казва, член 3. Официалният език в републиката е българският. Член 36, алинея 1, на който се позовава вносителят. Изучаването и ползването на български език е право и задължение на българските граждани. И алинея 3, случаите, в които се използва само официалният език, се посочват в закона. Не в закон, в закона. И ето вижте, закон за политическите партии, член 6. Политическите партии провеждат своите публични прояви, отправят обращения и съставят документите си на български език. Ето това е момента, точно отправят обращенията си. В този случай обаче ще имат проблеми някои. Разбира се, че има с всички закони и тяхното прилагане. В милото ни отечество има проблеми. Там трябва да насочим нашите усилия. Смятате, т.е. намеквате, че има нещо предизборно в случая, така ли? Не, аз мисля, че този закон 10 дни преди приключването на тази сесия, преди началото на месец август и пред едномесечна пауза и начало на парламентарния сезон през септември месец преди изборите, аз мисля, че вносителят е направил една обикновена сметка. И тази сметка е
патриотичната, националната, достойната кауза, от която трябва да застанат гражданите на републиката, защото неправилно може би се гласува за едни партии, които са псевдонационалистични или издигат национална кауза като свое мото, защото това е ясно, че РЗС, Атака и ВМРО, ние и други партии припознават подобни каузи. В това отношение анонсът е пределно ясен. Това е много парадоксално. Това се извинявам се, че ви прекъсвам, но смешното е, че точно политиците са едни от хората, които абсолютно не зачитат български, когато говорят. Аз наскоро срещах един случай, се сещам външен министър, който брифа дипломати и така нататък. Смисъл, много ми е интересно, ако се въведе такъв закон, те дали ще глобяват себе си и ще регулират себе си, защото едни от хората, които наистина не говорят добър български, са точно политиците. Да. Самият вносител е допуснал 6 груби правописни грешки в изписаната си реч. Той представя и един закон още през 1999 година. Между другото, Институтът за български език се е потрудил да създаде една книга през 2004 година, където сме събрали всички опити в това отношение за законотворчество. И тук от 1999 година първият закон, внесен от същият носител, представен от същия вносител, е цитиран. Така че тук подробно европейските практики, европейските закони, всичко това е събрано. А как е в европейските закони? Веднага се сещаме за Франция, защото това е... Франция признава няколко национални езика, но не признава национални малцинства. Практиката е различна. Ние говорим за правото на майчин език и не сме подписали други европейски документи, които някои европейски страни са подписали. Но само това да довърша. Института за български език е призван от Министерския съвет още в 50-те години на миналия век да се занимава с всички въпроси на българският език. Той е призван... Но не можете да санкционирате. Но не можем да санкционираме. Но вижте какво предлагат в орган за опазване и развитие на български език. Този орган е комисия. 2 пъти той е наречен комисия, но 3-тия път е наречен комитет. Някои хора още желаят да има комитети. За наука и технически прогрес. Между другото, Франция, те отиват дори в другата крайност, защото вие, ако отидете във Франция и се опитате да потърсите някакъв друг език извън френския, ще се затрудните изключително много, така че това не е много добър пример. Да. Французите не са добър пример за това как трябва да се опазва език. Изразени са тук в закона не само Франция, но и страни като Литва, Латвия, Квебек, Китай, Люксембург, Канада, Белгия, така доста държави, че имат такъв закон. Добре, не е ли необходимо все пак чисто ритуално, така да се каже, за едно самочувствие, не да се приема един голям кодекс от няколко стотин страници, ами ето това законче 7-8 страници, 29 члена, колкото са. Просто за самочувствие. Да, преди месец председателя на Комисията за висше образование и наука, юристът Огнян Стоичков, ме извика в Народното събрание и разговаряхме с него именно по повод на предният полуопит на един млад депутат от ГЕРБ, който е полиглот, между другото, от Казанлък и който има изострено езиково чувство. Той подхвърли в пространството идеята за нов закон и тогава журналистите превърнаха от това един малък скандал. Но господин Стоичков каза, да, ние ще съберем сега всички закони, където се третира правото за употреба, правилата, кой да контролира тези правила. И всички тези закони ще се опитаме да ги преведем на един по-достъпен език и да ги предложим на обществото. Николова, вие лично бихте ли станали член, ако ви предложат на тази възможна комисия за опазване на българския език? Естествено, че не. Естествено, че не. Първо това. Второ, смятам, че един език се гради и на базата на други езици. Аз не съм филолог по образование и така не искам да влизам много в дебрите на граматиката. Но за мен това, което е по-важно, ако се правят някакви закони, те да бъдат свързани с това някакви хора, които работят в публичната, в държавната администрация, да бъдат грамотни.
Ето, примерно, това мене много ме вълнува. те не са? А те не са. Да има някакво ниво, в което да се каже, ако аз искам да работя на еди каква си позиция в администрацията, аз трябва да владея определено ниво на български език. Защото е много дразнещо, когато отидете на едно място и когато хората срещу вас са неграмотни, когато катаджиите ви пишат актовете с грешки и така нататък. Как се пише вторник? Това е вероятно вариант, в който трябва да има някакви норми и някакви правила. Но така просто да правим някакви закони, с които да се глобяват хората, това е просто пълен абсурд за мен. Не знам. Благодаря ви. Уважаеми зрители, видяхте професор Васил Райнов, директор на Института за български език, и Валя Николова, която е сценарист на сериала "Под прикритие".